е над всичко. Това е добра новина за нас, нали така? Защото понякога ни се струва, че има неща, които са над всичко. Особено когато има буря, сняг до колени, ток да няма по 3-4 дни. Някои са закъсали на узана, не могат да се прибират и така нататък. Но това не променя факта, че нашият Бог е величествен и е над всичко друго, нали така? Добре. Ами, днес ще си поговорим за нещо друго, което е свързано и е много важно за нас, което е свързано пак с Бога. Нещо, което мисля, че е добре да си го напомняме и нещо, с което ми се ще днес да свържим и факта, че ще вземем Господна вечеря. Да си поговорим днес за това, че любовта на Бога е безусловна. Добре ли е да бъдеш обичан безусловно? Повече от добре. Като хора, които живеем в един материален невидим свят, и търсим любов от хората покрай нас. Нали така? Господ така ни е създал. Имаме нужда от любов и затова Библията казва, че Той е какво? Че Той е любов. Но няма нищо друго по-велико от любовта на Бога и не просто каква да е, а Неговата безусловна любов. Ще ми се обаче да започнем с това, какво всъщност означава думичката безусловна. Това е простичък въпрос, лесен за разгадаване. Няма нужда от много мислене, предполагам. Няма условия, буквално това означава, нали така? Една любов, която не поставя условия, която не поставя изисквания, която ни казва, нали ще те обичам, ако или какво си. Това е съвсем простичко. Няма нужда да сме завършили висше образование, за да разберем това нещо. Така че ще се поговорим за това нещо днес и мисля, ще Господната вечеря днес за нас да бъде едно напомнение, че наистина любовта на Бога е безусловна. И това е първото нещо и първата причина, поради която мисля, ще да си припомним това нещо. По-нататък ще ви кажа и още нещо. Защо? Какво се случи, което така ме провокира да се замислим върху това нещо и да си го припомним. И ще започнем с Матей 5 глава, няколко стиха, 43 до 48 стих. Това са думи от Исус Христос, на Исус Христос от проповедта на планината. Едни думи, в които така може би не съвсем директно, но Исус показва, че любовта на Бога е безусловна. Исус казва така: чули сте, че било казано: обичай или люби ближния си, а мрази кого? Неприятеля си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и се молете за онези, които ви гонят, за да бъдете синове и дъщери, разбира се, на вашия Отец, който е на небесата. Защо? Защото Той прави слънцето си да изгрява и над злите, и над добрите, и дава дъжд и на праведните, и на неправедните. Защото ако обичате онези, които обичат вас, каква награда имате? Не правят ли това и кои? Бирниците. И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не правят ли това и езичниците? И така, бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Завършва по много така труден начин Исус тук. Бъдете съвършени, както е съвършен и вашия небесен Отец. Ще видим какво всъщност означава това нещо. Възможно ли е това нещо да се случи? След като Исус го каза, би трябвало. Нали така? Да видим обаче как се стига до там. И така Исус започва, каза: чули сте, че било казано, люби ближния си, а мрази неприятеля си. Сега обикновено това, което видях, че когато Исус започва по този начин, с чули сте, означава, че нещо, което им е казано, не е както трябва. И следва корекция от негова страна, за да им покаже каква всъщност е истината и за какво става въпрос. Така че тук той започва, казва: чули сте, че било казано, нали, да обичате ближния си, а да мразиш неприятелите си. Всъщност той цитира една заповед от Стария Завет, в която обаче се казва,
да обичаш ближния си. Както кого? Както себе си. Обаче там няма заповед да мразиш неприятеля си. В същата тая глава там, малко по-надолу, Бог каза не само да обичат ближния си както себе си, но каза обичайте и онези чужденци, които са дошли да живеят между вас по същия начин. Обаче никъде не се казва, че трябва да мразят неприятеля. Това е една добавка от учителите, от равините, които се добавили по подразбиране. Значи, що ми казано да обичаш нали, ближния си, какво да кажем за неприятелят? Иначе трябва да го мразим. Така че Исус каза ми това, което сте чули да ви казали. Това е, което знаете. Казали са ви, обичай едните, обаче мързи неприятеля си. Обаче Исус каза, не е така. Това е, което са ви научили. Каква е обаче истината? Какво е казал Бог? Дали да обичат едните, а да мразят другите? Дали да обичаме, примерно, съседа, който се държи добре с нас, или онзи, който в 10 вечерта почва да прави ремонт? Да кърти нещо на някой си етаж и цялата сграда почва да кънти и да се тресе. Или пък комшията от среща, който от 10 или 11 пуска някаква чалга, така че кънти половината град и детето ти не може да спи. Исус каза така, добре, това е което сте чули, това е което са ви казали, нека обаче да ви кажа каква е истината. Но аз ви казвам, той говори тук с авторитет и това, че започва с но, означава, че наистина има нещо по-различно от това, което те са чули. И сега той ще им каже за какво става просто. Той каза така, но аз ви казвам, обичайте кого? Неприятелите си. И защо обаче по-нататък? Каза, за да бъдете синове на вашия отец, който е на небесата. И синове и дъщери. Дали обаче, ако обичаме неприятеля си, това наистина ще ни прави да бъдем синове и дъщери на Бога? И кое всъщност ни прави да бъдем такива? Библията каза, че ние ставаме деца на Бога как? Чрез вяра в Исус Христос. За други думи, тук виждаме една много важна истина, с която по-нататък пак ще си припомним. Че това, което ние сме, нашата същност, тя се изявява в нашето поведение. Те казва, за да бъдете синове и дъщери, трябва да се родите като такива. И вашия живот, вашето поведение ще бъде отражение на това, което Бог е направил във вас. Тази промяна, която Бог е донесъл във вас. Затова е добре да си припомним от време на време, кои сме ние. Заради вярата си в Исус Христос. И добре е, казва Павел, да ви напомням това нещо. За ваша полза е, добро е това нещо. Така че добре е да си припомним и някои истини. Те са за наше добро. Така че никъде не забравяме да забравяме кои сме чрез вяра в Исус Христос. Така че в предния стих той казва, така, обичайте ни приятелите, молете си за онези, които ви гонят. След това казва и защо? Казва, защото той, кой е той? Бог прави слънцето си да изгрява над кои? Над злите и на добрите. Дава дъжд на кого? На праведните и на неправедните. Сега аз искам да свържа двете неща. Исус говори за любов. Нали така? Казва, обичайте кого? Всички общо взето. Тяхната заповед е била различна. Да обичат едните, да мразят другите. И тук той започва и дава пример с Бог и казва, че той прави нещо. За кого? За добрите и за злите. Буквално думичката добри в оригинал означава някой, който върши нещо лошо. Тоест, когато говори за добри и за зли, той говори за тяхното поведение, за нещата, които вършат в живота. По-нататък обаче той казва, че дава дъжд на кого? Праведните и неправедните. Тук вече говори и за духовност на хората. Обърнете внимание, че Бог не прави разлика между едните и другите, нали така? Ни казва, ще направи слънцето да изгрява само над добрите. Да сте виждали такова нещо? Не сме. Е, като има облаци, нали, виждаме слънцето тук да грее, там не, ама не защото тук има добри, пък там са зли. Вижте, Бог не прави разликата между едните и между другите. След това той казва, дъжд ще има, обаче ще има за всички. И за праведни, и за неправедни.
пак повтарям, Исус говори за любов, за това, че трябва да обичат всички. И говори след това за нещо, което Бог прави за едните и за другите. Без да прави разлика. В случая това, което Исус им каза е, вижте, това, което Бог прави, неговите дела, доказват, че Той обича. Добрите дела, слънцето, което изгрява, дъжда, те са не просто израз на Божията добрина. Но самата тая добрина, това, което Бог прави, е израз на това, че Той обича всички тези хора. И как Той ги обича, ако не прави разлика между тях? Каква е тази любов? Безусловна любов. Вижте колко много Исус повдига летвата в очите на тия хора. До този момент това, което са чули, че любовта им трябва да бъде условна. Да обичаш ония, които са добри, които са твои хора. А те, с които не са, може да ги мразиш. Сега обаче Исус им казва, ние ви трябва да обичате всички. И ако ти си един евреин, който до този момент е бил учен на всичките тия неща и ги е живял, какво ще си кажеш? Какъв въпрос ще си зададеш? Възможно ли? Може ли наистина да се случи това нещо? Не е ли прекалено неизпълнимо цялото това нещо? И ако Бог го иска от мен, тогава какво да направим? Вижте как с всичките тези истини, които Исус им разкрива, Той буквално повдига летвата за живота им, за взаимоотношенията им с хората, толкова нависоко, че те да осъзнаят, че по-човешки не могат да го изпълнят, не могат да го направят. И аз вярвам, че една от целите на тая проповед на Исус е всъщност да покаже на хората, че без Него те не могат да живеят истински така, както Бог иска. Тоест да ги доведе при себе си. Да им покажеш, че човешките сили не са достатъчни, че без Него те не могат. Да се зададат въпроси, които да ги доведат при Него. Така че Той каза, ето, вижте, това е което Бог прави. Неговата любов е безусловна, Той не прави разлика между едните и между другите. И ако искате наистина да бъдете синове и дъщери, трябва да живеете по този начин. И след това Той ги провокира и казва, защото ако обичате онези, които обичат вас, има хора, които не обичат, и Той каза, ако обичате онези, които обичат вас, ето това е вече избора, условието. Ако този ми обича, и аз ще го обичам. И Той каза, каква награда ще получите тогава? Логиката е никаква. Каза, не правят ли това и бирниците? Продължава и каза, ако поздравявате само братята си, т.е. пак хора, които са ни близки, които ни обичат, които имат някаква връзка, какво особено правите? Ами, логиката е, нищо особено не правят. Не правят ли това езичниците? Т.е. той ги провокира. Те са считали себе си, че не са езичници. Те са Божият народ, Бог избраният. И той по този начин ги провокира и каза, ами, защо живеете тогава като езичниците? Така че, Исус много ги провокира, показа им истината. И накрая завършва и по този начин и така, бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашият небесен Отец. Стандарта за съвършенство какъв е? Каза Бог. Срещали ли сте си хора, които са перфекционисти? Аз бих казал да не ти влизат в къщата, дано някой да не ми се обиде. Защото аз не съм. Особено като почна да чета книги, работи, тук една, там друга, едната на обратно, другата на така. Аз съм си ги наредил както ми е удобно. И си спомням преди години, беше дошла вкъщи една жена на съветване, перфекционистка, тя седна, нали, в хола, гледа книгите, там не било добре, но и не било както трябва. Преди библиотеката на Бог. Тук обаче говорим за нещо повече от това. Говорим за едно съвършенство. Както е вашият небесен баща съвършен, така бъдете и вие съвършени. И тук Христос говори за поведението им. За съвършенство в поведението ни. За постъпване по един божествен начин, както Бог постъпва. И Той каза и така, т.е. от всичко, от което съм ви казал, така трябва да живеете. И отново въпросът е, възможно ли е това нещо? Възможно ли е по-човешки да го изпълним? Нека да бъдем честни, не е възможно. Няма как да стане.
Затова ние имаме нужда от кого? От Исус. От това Бог да живее в нас, за да се научим да му позволяваме да живее чрез нас, така че тогава ние можем наистина да постъпваме така, както Той иска. Вижте как Исус наистина използва това, което те са чули, макар и погрешно, за да ги доведе до истината, да осъзнаят и да видят, че без присъствието на Бог в живота им, без Той да бъде едно с тях, без те да се научат да позволят Той да ръководи живота им, не могат да живеят така, както Бог иска. Няма как това нещо да се случи. И ние днес можем да живеем по този начин, заради това, че Христос е в нас и че ние сме едно с Него. Това е, което е добре да се научим. Да му позволяваме Той да живее чрез нас. Галатяни 2.20 е много хубав стих. Се разпънат съм с Христос и сега вече кой? Не аз живея, а Христос живее къде? В мен. И животът, който сега го живее в тялото, т.е. това, което върша на тая земя, как го живея? С вяра. С вяра в собствените ми усилия? Не. С вяра в Божия Син, който какво? Ме възлюби безусловно, защото апостол Павел си беше за обичане точно безусловно, при положение, че гони, любил и така нататък. Така че, който ме възлюби безусловно и дари какво? Себе си заради мен. Това беше живота на Павел. Така че единствен начин, по който можем това нещо да го изпълним и да го живеем, и ако се научим да позволяваме на Бог, на Христос да живее чрез нас. Не да разчитаме на собствените си усилия, а да му позволяваме Той да живее чрез нас. Сега нека да ви кажа една друга причина, поради която така реших да си поговорим. На тая тема за безусловната любов. Повечето от вас имат там Facebook. Нали така? Има ли някой да няма? Може би има. Галю няма. Блажен си, брат. Нас кой той няма. Значи там хората се решават, че могат да пишат каквото си искат. Сигурно сте се убедили в това нещо. И понякога може би забравят, че носят отговорност за това, което са написали. Просто защото го правят публично. Затова тези от вас, които имат Facebook, внимавайте все пак. Отговорност. Та налетях на едно нещо интересно, ще ви го прочита. Един цитат, който ме провокира. Някой си Спрол казал следното. Хората вече не се страхуват от Божия гняв, защото са излезли проповедници в кавички и им казват, че Бог ги обича безусловно. С други думи, човека каза, че Бог не обича безусловно, а не обича условно и поради тая причина хората трябва да се страхуват от Него. Обаче, понеже има хора, които проповядват, че любовта на Бога е безусловна, затова и хората не се страхували вече от Бога. Та ми се ще малко да поразсъждаваме върху това и пак да се върнем на темата за безусловната любов. Колко вида хора има на тая земя? Духовна гледна точка. Само два вида хора, нали така? Живи, мъртви, вярващи, невярващи, новородени, неновородени, Библията използва и други изрази, в Адам, в Христос и така нататък. Та, да започнем с невярващите. Страхуват ли се те от Бога? Колко от вас вярват, че има извънземни? Колко от вас се страхуват от извънземните? Защо? Кой се страхува от нещо, което не съществува, което не вярва? Никой. Би било много глупаво, бих казал, нали така? Добре, как да очакваме тогава, че невярващите ще се страхуват от Бога при положение, че те не вярват, че има Бог? Няма логика, нали така? А нека да погледнем и да видим Библията какво казва по въпроса. Псалм 14.1. Повечето от вас сигурно го знаят този стих. Безумният каза в сърцето си. Какво си е казал? Няма Бог. И вижте какво става по-нататък.
Поквариха се, извършиха гнусни дела, няма никой, който да върши добро. Е, страхува ли се такъв човек от Бога? Ами не. Защо? Защото няма Бог. И понеже няма Бог, те си правят каквото си искат. Не можем да очакваме те да имат страх от Бога. Но това повдига един друг въпрос. Дали ако се страхувате от някой го, но наистина се страхувате, не говоря за смисъла на почет и уважение, страх, ако се страхувате от някого, ще го обичате ли? Смело? Не. Е, добре, ако ние искаме някой да обича Бога, трябва ли той да се страхува от Бога или трябва да знае, че е обичан от Бога, за да може и какво? И той да обича Бога. Библията казва, ние обичаме Него, защото първо Той обикна нас. Страхът не води хората към това да обичат някого. Искат наистина да му се покоряват, да го уважават наистина с цялото си сърце. Още един друг стих. Йоан 16:8. Казва се, че Святия Дух като дойде, той какво ще направи? Ще изобличи света за грях, за праведност и за съд. Кои са тези, които ще бъдат изобличени за грях? Невярващите. Тоест да проповядваме, че трябва да се страхуват от Бога и че Господ не ги обича безусловно, няма да им помогне. Но Святия Дух е този, който ще ги изобличи, ще им покаже, че те са грешници, че имат грях и че имат нужда от прошка, че имат нужда от живот, че имат нужда от промяна в живота си. Ние можем да им проповядваме истината. Йоан 3:16, стих, който ще си припомним, която казва какво? Че Бог толкова обикна вярващите света. Така че не можем да очакваме от тях да се страхуват от Бога. Какво да кажем за вярващите? Нека да почетем няколко стиха. Това е от 1 Петрово 1 глава, 17-18 стих, за да видим, когато се говори за страх от Бога по отношение на вярващия, какво точно си има предвид. Дали си има предвид страх, който да парализира човека, да не смее нищо да направи и да трепери, или нещо друго. Не знам дали сте имали такова преживяване да се сблъскате с нещо, което е толкова страшно, че просто да ви парализира и да не знаете какво да правите. Да замръзнете от страх, както се казва. Може да сте нямали, но вижте какво казва Петър. И ако призовавате като отец този, който без пристрастие съди според делото на всекиго, то прикарвайте със страх времето на вашето пребиваване. Тук той говори за вярващите и казва, пребивавайте със страх времето, живейте, прикарвайте със страх времето на вашето пребиваване. Тоест казва, докато сте тук на земята и живеете, прикарвайте го със страх. Обаче да видим по-нататък за какъв страх той говори и какво е трябва да имаме предвид. Той казва, като знаете, сега той се обръща към тях и казва, знаете го това нещо и какво е то? Че не с преходни неща, сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден ви от бащите ви. С какво свързва той е страх от Бога? С това, което Бог е направил за тях, което е нещо добро. Казва, вие сте били изкупени не с злато или сребро. Това са ценни материални неща, обаче той казва, вие сте изкупени с нещо по-добро. Казва, изкупени сте от суетния живот, т.е. от живот, който няма смисъл, който има край, дори във вечността, който ви е предаден от бащите ви, но вие бяхте изкупени с какво? С кръвта на Христос. Т.е. той казва, че страхът, с който да живеете, не е страх, който да ги парализира, а напротив, да има в него почет и уважение, осъзнавайки какво е направено за тях от страна на Бога. Не говорим за парализа, не говорим за някакъв страх, който да ни кара нищо да ни правим или да се страхуваме, че можем да сбъркаме някога и че нали, Бог е там с пръчката и чака. Чака да ни накаже, ако сбъркаме. Страхът за вярващи означава да живеем с
страхопочитание, с уважение, с преклонение пред нашия Бог. Да осъзнаваме кое е Той наистина. Да осъзнаваме кои сме ние и да живеем по този начин. Така че да, наистина, ние можем и живеем със страх, но със страхопочитание, с уважение, с преклонение пред нашия Бог. Но не страх, който да ни парализира и да не знаем какво да правим и да не искаме нищо да правим, защото може ли да сбъркаме. Иван 4.18 се казва, в любовта няма... Какво? Няма страх. А съвършената любов изгонва... Какво? Страха. Защото в страха има наказание, на който се страхува, не е станал съвършен в любовта. Съвършената любов изпъжда страха. Иоанн каза, Божията любов е съвършена. Тя е безусловна. Тя, която променя живота и изпъжда, той е парализиращ страх от вас. Но ви кара да живеете по различен начин. И казва, изпъжда, изгонва страха, защото в страха има какво? Има наказание. А който се страхува, не е станал съвършен в любовта. Тоест, той ги паризиква и казва, преживейте любовта на Бога. Осъзнайте колко много сте обичани. Защото съвършената любов променя човека. Така че нека да проповядваме на хората безусловната Божия любов. Те имат нужда да го знаят, защото навън в света не могат да преживеят такова нещо. 1 Иоанн 4.16 казва така, ние сме познали и сме повярвали любовта, която Бог има към нас. И след това той каза, Бог е любов. Добре, ако Бог е любов, може ли тая любов да се промени? Това е неговият характер, това е неговата същност. И това нещо няма да се промени. Така че той обича и ще обича до безкрай. Беше ми много интересен така аргумента, който даваха хората, че любовта на Бога е условна. По-изненадващото и по-провокиращото за мен беше, че това бяха вярващи хора, които се опитваха да докажат, че любовта на Бога е условна. Хора, които са преживели тая безусловна любов, почват да твърдят и да убеждават другите, че любовта на Бога била условна. И техният довод беше така, ако любовта на Бога е безусловна, не трябва да има съд. Нито за вярващите, нито за невярващите. Много интересен довод. Истината е обаче, че те много бъркват нещата. Те бъркат същността на Бога и това, че Той обича безусловно, с последствията от това, че хората отхвърлят тази любов. Това, че някой отхвърля безусловната любов на Бога, не означава, че Бог обича условно. Те просто преживяват последствията си от това, че са отхвърлили тази безусловна любов. Има последствия от това нещо. И Библията е явна, ясна е по този въпрос. Но това не променя истината, че Бог е любов и че Той обича безусловно. Така че Бог е любов и до край ще бъде любов. И който стои в любовта, стои в Бога и Бог в него. И тук, що е важно да преживяваме, да имаме близост с Бога и да знаем, че Той ни обича, да преживяваме тази любов също за себе си, за да можем също и да я отразяваме. Иоанн 3.16 е най-хубавия стих, може би. Защото Бог толкова възлюби света. И аз нарочно съм ви го подчертал. Света. В света има какви хора? Всякакви. И добри, и зли, праведни и неправедни, казва Исус. Обаче Библията казва, че Бог толкова възлюби, толкова много обикна този свят. И не можем да си го представим, може би, това нещо. Как е възможно наистина един Бог, който е свят, да обикне свят, в който има всичко. Има и грях, има добро, има и зло, има праведни и неправедни. Единственият начин е, ако наистина неговата любов е безусловна и не постави никакви условия. И тая любов беше толкова голяма, че той пожертва своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има какво? Вечен живот. И Господната вечеря за нас е едно много добро напомнение за тази безусловна любов, за това, което ние имаме, за надеждата, която ние също имаме, за това, което Бог ни е дал. Така че Бог
толкова възлюби света, че пожертва своя единороден син. Римляни 5 глава 8 стих казва така: но Бог доказа своята любов към нас. С други думи Павел казва, има доказателство за любовта на Бога към нас. И той казва така: в това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. Кога умря Христос за нас? Когато бяхме грешници. И се казва, че това е доказателство за любовта на Бога. Ето още един пример, че любовта на Бога е безусловна. Той ни казва, ще дам сина си за добрите и за праведните. Казва, не, напротив, когато вие бяхте грешници, аз дадох своя син. Христос умря за грешниците. И се казва, че това е доказателство за любовта на Бога. Ние сме били там на кръста, да го видим. Аз вярвам, че Господната вечеря е едно много добро, видимо напомнение за тази безусловна любов. И ми се ще в днешния ден наистина да си мислим за това нещо. За безусловната любов на Бога, изразена в жертвата на Христос. Господната вечеря да ни бъде едно напомнение за това нещо. За безусловната Божия любов, която всеки един от нас е преживял. Така че Той доказа любовта си в нас, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. За теб и за мен. Това е Божията истина. Това е нещо, което промени живота на всеки един от нас. И най-хубавият пример също, с който искам да завърша, без да си четем цялата случка, е за коя? Лука 15 глава. За блудния син. Много погрешно заглавие. Много. Не знам. За мен това е едно отражение на факта, че християните продължават да живеят с тая мисъл за греха. Някак си ги е превзел до такава степен, че дори на места, където любовта на Бога прозира, и то безусловната любов на Бога прозира толкова много, те са сложили заглавия пак с греха свързан. Ако си прочете внимателно това, което има преди тая притча, и самата притча, ще видите, че тя не е притча за блудния син, защото най-малкото поради това, че има втори син там, не е само един. И както единият беше надалече, другия и той беше надалече, въпреки че беше там. Това е една притча за един любящ баща, който обича единия, обича и другия. Обича и оня, който отиде, пропиля всичко, проститутки и така нататък. Обичаше и другия, който беше там, ама пък гледаше на баща си като на работодател, а не като на баща. Така че това е една притча за любящия баща, който обича отново безусловно. И ако пак казвам, погледнете да видите какво е, за какво говори Исус преди това, ще видите защо наистина разказва тази притча. Защото Той искаше да покаже на хората тази безусловна любов на Бог, който обича като баща. Обича и грешниците, обича и праведниците. Защото неговата любов е каква? Безусловно. Така че, на нас Господната вечеря днес ще бъде едно видимо напомнение на тази безусловна любов. Че Бог наистина обикна целия свят и пожертва своя син за всеки един от нас. Ще прочета един стих от Исаия 53 глава. След това ще се помолим, ще пристъпим и ще вземем и от Господната вечеря. Исаия 53 глава. В 10 стих, там Исаия казва така. Това е едно пророчество, разбира се, ние знаем за Христос, за Неговите страдания, за това, което ще се случи с Него. Но Господ благоволи Той да бъде съкрушен. Остави го да страда. Когато направи душата си жертва за вина, ще види потомство, ще продължи дните си, и Господното благоволение ще благоуспее в ръката му. Амин. Господ благоволи Той да бъде съкрушен, остави го да страда. Буквално може да бъде приведено и като това, че го остави го да бъде прободен. Това също е един начин, по който може да бъде този стих приведен. Но вижте, Бог остави сина си да страда. Да бъде прободен заради нас. Вижте колко много Той ни обича. Колко огромна е Неговата любов към нас. До такава степен, че Той благоволи
и остави сина да пострада. И след това той говори и за Исус Христос, говори и за нас. Той каза така, когато направи душата си жертва за вина, т.е. когато Христос умре на кръста, ще има последствия. Ще види потомство. Кое е това потомство? Това сме всички ние. И ние сме плод на Божията любов и на Христовата жертва. След това се казва, ще продължи дните си. Възкръсна ли Христос? Възкръсна. И Господната вечеря също е едно напомнение за това нещо. Така че нашият Господ не само умря за нас, за да бъдем ние Негово потомство, но Той беше и възкресен. След това каза, че това, което Той върши, ще благоуспява. Той го върши чрез нас. Затова е добре да се научим на това нещо. Нека да му позволим Той да ръководи живота ни, да живее чрез нас. Изкушението ние да вземем контрол и да ръководим нещата е много голямо. Най-добрият начин е Христос, който живее в нас, който е жив в нас, да живее чрез нас своя живот. И по този начин ще докосва живота на другите, по този начин ние ще пренасем и слава на нашия Бог. Амин. Нека да се помолим.